За 19-ти път читалище Христо Смирненски Златица организира традиционния си поетичен конкурс. Представянето и награждаването на отличените творби се състоя на 1 октомври, деня на поезията и музиката. В ритуалната зала към читалището се събраха много почитатели на писаното слово, участници, граждани и гости. Припомняме, че от няколко години насам конкурсът е национален и привлича творци както от региона, така и от цялата страна. Тази година темата беше «Силата на доброто», а журито беше с председател поетесата Камелия Кондова и членове Мария Славова и Полина Кесова. Сред гостите в залата бяха председателя на Общинския съвет Златица Младен Медаров, поетът Димитър Никифоров, актьорът Любен Чаталов и учители. Водещата Диди Стоянова представи историята на поезията, нейните форми и съдържание. Тя даде думата на председателя Камелия Кондова, която обяви и наградените таланти, оценявани анонимно. Стана ясно, че тази година за конкурса са изпратени общо 29 стихотворения. Едно в първа група, 8 във втора група, едно в трета и 19 в четвърта възрастова група. Стихотворението на Божидара Богданова от Златица бе отличено в групата 10-12 години. В групата 13-18 години Даниела Венкова от Пирдоп взе наградата за първо място. След нея бяха наградени две момичета от Златица – Спасимира Илиева – второ място и Катерина Герджилова – трето място. Специалната награда на читалищното настоятелство бе връчена на Стоянка Балова-Горицова. Тя и дава възможността да бъде част от журито на следващия поетичен конкурс на читалището. Председателят на читалището Нели Михайлова връчи на отличените автори плакети, ваучери за книги и грамоти. Допълнителна специална награда, осигурена от радиооператора в Златица, получи стихотворението на Димитринка Крънева. В останалите възрастови категории бяха отличени авторските творби на поети от Казанлък, София, Стара Загора, Дряново, Варна. Авторите от нашия район, които не получиха награди, бяха поощрени с грамоти за участие и с екземпляр от книгата на Мария Овчарова «Благовещение». Публиката имаше възможност да чуе всички наградени стихове, част от които бяха изчетени лично от участниците. Доктор Димитър Стоянов внесе допълнително настроение в поетичната вечер със своите музикални поздрави. Свои стихове представиха и Камелия Кондова, Полина Кесова и Димитър Никифоров. Председателят Нели Михайлова отправи благодарности към участниците в тази годишния конкурс, прикани ги да продължават да пишат и да споделят своите емоции с почитателите на поезията. Специални благодарности получиха и Община Златица и Медодобивната компания, които подкрепят културната институция и нейните инициативи.